Здравейте, приятели! Ние сега сме с Barsa BG. Ще играем Minecraft Pocket Edition, версия 15.0, Alphaville 2. Имаме страшно голямо развитие заедно с BSBG и MessiBG. Смятаме да продължаваме все така. Ето го. За сега какво ще кажа? Вижте каква хубава къща. Това е стаята на BSBG. Хайде тихо да надникнем. Това е стаята. Тя брони какво има. Летър брони. Голям бедняк. Аз съм доста по-развит. Извинете за лагерето, просто това е много добре. Тук сме с MessiBG, той има женски скин на Creeper Girl, аз имам мъжки скин на Creeper Boy. Тук сме ние. Сега ще ви покажа нашата хубава къща. Сега ще ви покажа тайна сейф на MessiBG и на BarsaBG, т.е. Creeper Boy и Creeper Girl. Намерихме много редстон в една мина и решихме да го използваме, не да го изхвърляме. По наш си начин. Момент да взема това дръвче. Не обичам да го правя. Но тези хората го принуждават. Какво? Кажи, Ради! Вижте какво е. Вижте колко сме създали. Имаме още 3 диаманта. Те са у Creeper Girl. Тук крием нещата си от BSBG. Това е моят чест. В моят няма поглеждам, имам си тайни работи. Тук е другата чест. Вие не стилята ни. Елате да видите нашата работна стая. Тъй като имаме много айрон, сме спозволили дори наковални. Това го намерихме от няколко блейза и си имаме. Ето нашето местенце. Вижте в този чест какво има. Колко много сме се развили. И тук имаме още 2 легла. Ако стане нещо, ще избягаме. Имаме си бункер. Тук имаме 48 кол. Тук още много броня. Главно от скелета ни. На следващия ден, като се съмне, отивам да ви покажа нашия бункер. Палци горе, ако ви харесва къщата и искате продължение. Ето го долният етаж. Това е котката на MessiBG. Тук е библиотеката ни. А тук е кухнята. Имаме си дори хладилник. Ето. Имаме си дори хладилник. Много храна, както виждате. Надявам се да ви харесва. И още само да кажа, сега отиваме в нашия бункер. Моето любимо място. Супер, завалях, ще ми да стига.
Научили сме биячката. Тук бях убит от един крипър. Ще ми извините, но ще сваля дипото, защото ме не е много. Все на мен се случва такива работи. Бях с хубавата броничка. Не съм с броня, както виждате. После цяпа няма. Отивам на място. Леле, колко са ми се разхвърчали нещата. Ако мислите, че сме го читнали, много се лъжите. Тук имаме също доста неща. И тук, както виждате. Сега ще взема един стак Bone Meal. Много ми трябва. Тук имаме и много такива. Както виждате, доста сме се развили. Палците горе, ако искате още. Аз се прибирам. Моля да ме извините за това, че ми лаги. Ето така изглежда нашата къща експеримент. Докато стояхме, бяхме на вълните. Не ми мечи! Кото! Сега отиваме. Дават ми цветове. И вместо да се чупат цветята, просто не пуснем главно и ми дават цветове. Колко много се да. Сега ще си направя боя. Магентия дай мога, пинк дай мога, розред мога. Имаме доста. Но ще ми трябва още червена боичка. Готово. Махвай. Сега, знаете ли защо го правя?
Отивам да взема пшеница и мисля да направя обор с овце. И само ще си го отцветя. Само че ще ми трябва и малко кактус за зелено. Но по-късно ще го взема него. Ако ви харесва Майнкрафт с Barsa.bg, просто палците горе и ще има много. Абонирайте се и ще получите най-новите епизоди. Много тайни за Майнкрафт и други. Имам 2 семенца. Едното за кокошката, другото да си възстановя пшеницата. Готово. Сега тези лак саплинг там, които си засадих, ще си ги оголемя. Ние трябва да възстановяваме тук, защото дървата са ограничени. Да му се не види капризното дърво. Отивам да си взема още нещо. Приятели, остават ни още 3 минути до максималното за мобизена. Ако всичко ви харесва, отидете в каналите на BeastBG и на BensiBG. Ще видите също страхотни клипове с мен и тях двамата. Много приятно ми беше. Очаквайте и втора част. Както и на Five Nights, както и 5 нощи с Barsa.bg, част втора. Очаквайте скоро. Приятен ден. И искаме палци горе и абониране.